Голямата ръка е 5000. Може би всички сте виждали видеята, в които хората опитват течности от кашон и се опитват да познаят каква е напитката. И бъркат фанта с кола. Как е възможно да бъркаш фанта с кола? Затова аз реших да направя подобно видео, обаче на топ ниво. Топ вкус, по-скоро на топ ниво. Топ професионализъм. Да. И съм поканил трима експерти по вкуса, Златко, който го познавате от видеото с дюнерите, Делян, който не го познавате, и третия човек не успя да го намеря, затова съм аз. Готови ли сте? Готови сме. Да почнем? Започнем с Давай. опитването. Който е Златко за тези, не знам дали ще каже или не. Интересна тактика от Това определено е минерална вода. минерална. То всичко е минерална вода. Няма ли бира? Няма. Добре. Малко по-будкава ми е тая. Нещо ме насочва към бачко. И това е минерална вода. Да, усетих. Дилен, ти ще запазваш мълчание, за да го кръстиш. Какво значи? Тая не ми харесва. Трябваше ли отзад да сложим да искали да се вижда. Добре. Значи, вилинград не е хубаво. Не ми харесва определено. То водата нещо не ми харесва. По принцип тая е добра. Последни две са хубави. Последните. Ако имаш още 10, ще да стане. Идеално. Така са. Това ли е? Да. Окончателното. Честито, колко има? 0. 0, Но Не съм специалист на водата. Но все пак имаш още шанс за първото място. Да. Трябва да видиш колко имаш познати, ако искаш да окажеш някой коментар. Окей, ще гледаш от камерата. Ще се чуе за Девени да ти. Добре. Нищо. Да. Супер. Скромно. да продължаваме с следващия Продължаваме. кандидат. Добре. След моята издънка, Добре, заповядайте. започваме от Да, ляво надясно, както да видим беше дали предния. минуса ще направиш. Да, аз мога да почвам дясно, ляво, ама... Давай, както ти е удобно, може и от Както страната. започна предният кандидат за медалист водопоец. Да, тук три саламки са зелени. Една е бяла. Това някак влияе ли на си- вкуса? Влияе, да. Да. Аз за това се обърнах. Трябва да сложим само. Бачко. Ти каза за бачко, че е хубава. Значи, няма още от първо място, дали е тя или не. Започва с много грешки до тук. Грешки или го подвеждаш, или са... Аз... За това останах последен, за да видя каква е тактиката и да знам какво трябва. Горе, доста бързо без коментар. Диляне, нещо, няма да кажеш ли за международния канал? Ми вода, какво да го коментираме, човек? Да беше ракия. Да беше такива, но трудни времена станаха за каналът на Петко. От алкохолен стана наводниска. Наводнис. Ето остава само едно, какво опиташ. Да знам, да ги сравнявам, нали мога да ги размествам. Да, за сега нито едно не е познал, поне да може да му дадем шанс. Да обърка втори път. Да. Да. Значи за мен ми дава шанс Определено. да го разместя. Бачко, тази. Ама, ти ли казахме, че може да я изместиш? Да. Да ги оставим така. Оставяш ги това. Само тази не ми харесва, другите ми харесаха. За тези четирите са еднакви, според мен. Да. Има една лоша и четири хубави. Явно, да. Колко точки имаш? За съжаление. Аз да си кажа колко точки имам. Ако мога да дойда от друга страна. Ела, виж, имаш две точки. Две познати води. Да. Така че към момента излизаш на първо място. Така трябва. От двама. Значи очаквам ти да си с минус. Да. Добре, действай. От ляво надясно. Отляво надясно не може ли да смея соката? Не, не може. Така е традиция. Казвам се, че сте ми сложили само зелени самки в ръка, за които. Тази ми е кама. Да, аз вече го късатирах. Да, Златко не съм свилкал. Трябваше и трапезна да има. По-скоро би сложил на планки. Тази, чакай, къде ще е. Да.
Този пак ми е кална, или е гол кампания, или Велинград. На Велинград ще служа. Този вече е ми е кална да отново. Минерал. Да. Девелите платиха най-много, че... Да. че- Дигам бяха най-много в Хмуца, защото бяха дневни. Да, този е чешмяната мачко. Това не беше честно. И тази не ми звучи много на голяма кампания, но това стана. И не аз сменям. Не, Смени. Да. Нищо не си познал, смени. 100% мачко съм познал. Мога да заложа за него. Добре. Това е. Subscribe, камбанка, please. Аз принципно не ставам такива. Добре, заповядай да видиш. Олека, колко? Ще имам дуст. Само бачко. Само И бачко. това и Велинград. Ай, Велинград от сега. Велинград. Достанах, че- Да. Сега как ще се борим за голямата награда, човек? Нямаше. И така, на трето място се оказа Златко с колко познати? С 0. 0 е по-добре отколкото минус 1. Да. И наградата за трето място е литър и половина вода. Благодаря. Поне да е хубава водата, не е това, което беше бачко. Да я ползваш с край. Благодаря много. На първо място остана Дилян. С равен брой. Въпреки че се е странен това ми е малко недобно като домакин да взема голямата ръка. Пак и той трябва да има... Такава голяма награда. Да, за да кажа каква ще е наградата, но ще тук сме да кажа. Голямата награда е 5000 мл вода, която да я ползваш. С радост ще се я ползвам. И наградата за трето място само ще се дам на себе си е 3 литра вода. От кога почна да пиеш вода? От тази седмица. Добре. И тук е момента да благодарим на Мирослав Александров, Александър Руменов и Георги С, които ми изпратиха общо цели 11 лева петролют. И тези награди и водите за това видео бяха благодаря на тях. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодарим на спонсорите за тази уникална игра. Който иска да поможе за следващите награди, знае къде. Да може да не е вода, ами да е нещо по-друго. Значи може и сламките да ги направиш после с това. Както и зелена кана и сламките може да си ги направиш. О, чимостай, да. Чимостай. Само всички зелени сламки не са ще се виждат. Може да правиш ефект, като минава вода. Еми, не. Водопад, човек. Не, това аз какво сложа за зеления крал, ще бъде, да. Да, бе, ясно. Да, Значи ще почнем отново. не го се отказиха, ама... Значи първо ще смениш света. Знаеш какво ще направиш? Не, смисъл, то ти даже по-интересно ще стане. Ай, за безалкони ще вземам, сега пак ще стане по-интересно. Да. Защото... Или? Не, остави се. Аз така ще стане по-интересно, защото хората ще почнат да се зареждат. Зрителите обичат да има за какво да се зареждат. Трябва да предизвикаш хейтерите, трябва да се Да, предизвикат. да им дадем.